И здравейте, приятели! Този път ще оцелявам, както виждате. Искам само да разгледам света, дали има село или не. Ще се опитам да открия село. Дано не стане. Открихме пещера веднага, но ще ни трябва обаче дърво. Дано да виждате добре и дано да ме чувате добре, защото малко ме боли гърлото, но е малко, така че да сме спокойни. Така. Така. По-скоро това. Ще си направим първо едно такова, не такова, такова, такова и такова. Второ, ще си вземем това. Ще ходим да съберем малко дърво още, не малко, но доста, защото ще ни трябва. Всеки ден ще качвам клип. Това ми е първия епизод на Pocket Edition. Мен тази игра ми харесва много. Играя я от не знам колко време. Аз я имам на компютъра. Но в момента не мога да снимам на компютъра, защото го преинсталират и мога само на таблета тази игра. Pocket Edition в смисъл. И няколко пъти вече го повторих и мисля, че чакайте, искам да събера дърво. Не знам, мисля да спра клипът на пауза и като събера доста дърво да дойда пак. Да, и до после. И така отново съм тук, събрах един стак дърво, мисля, че ще е достатъчно. Отиваме там тази мина, която бях видял. Вече не си спомням точно къде беше, но ще се опитаме да я намерим. Постоянно казвам това. Те да не ги искам. Взех едно, но нищо. Ето там. Да, тук е. Ето и тук също има. Но вече избрах. Вау! Чакайте само да направя каменни неща, да е по-бързо. Мисля, че това ще е добре за сега. Обаче има един проблем.
цялото си дърво. Първо ще направим 2 и един меч. Така. Не знам дали виждате нещо, дано да виждате. Сега ще си взема кол. В момента вземам кол, мисля, че виждате дано, повтарям. Защото тук е тъмно и малко. Съжалявам за това, много съжалявам. Много се извинявам, много. Но без да искам си го заключих. Смешно. Овце. Изчакайте. Това нещо, където плува, искам да го пия. Но колко имаме? 3. Но трябва ни крафтинга. И легнахме си. Това... Не мога да повярвам какви неща има. Вау, намерих. Пещера. Ой, айрон. Трябва да го вземем задължително. Само това ли беше? Много яко. Напишете в коментарите колко да са ми дълги клипове. Село! Колко да са ми дълги клиповете. По колко минути. Този клип ще го направя към 15-20, там някъде. Ще ги има. Пази се. Трябва да мина. Добре, избирам си тази къща. Само обаче преди това. Не знам в коя къща точно беше, но трябваше да има някакви айрон или тези неща. Този сорт. Как гравела така седи? Има малко бъгнати неща. Къде беше тази къща? Не къде беше, а къде е? Добре. Да се
разположен вече. Ще си сложим тук леглото. Ще вземем. Само тук трябва да си направим много дърво. Много. Просто много. Така. Колко стака? 1, 2, 3, 4. 4 стака дърво. Тук ще затворим вратата. Да си иска Crafting Table Академия или го зарязах някъде. Оф, колко съм зле, леле. Нищо, ще си направим нов. Без това. Трилиум съм. Откъде да взема? Айде малко ще взема от тук. Защо сега не ми се спира? Просто защо? Трябва да слизам по мини. Така изобщо много неща да правя. Аз след малко да свършвам клипа и да не ми се иска, и да ми се иска. Това е. Просто трябва да го свърша след малко. След 9 минути точно. Или, айде, 25 ще са. Но няма да увеличавам така всеки път. Само зависи колко кажете там в коментарите. Аз много мисля. Колко пък да мисля. Това тук и това тук. Не, всъщност ще си остана тук. И ето така. Да завършим клипът. И това е от мен. Очаквайте друг клип. Може и след малко да го кача. Другия клип. Не се знае. Ще бъде поредица от не знам колко точно ще бъдат клиповете. И така, просто очаквайте нов клип. Чао от мен за сега. И напишете в коментарите, пък колко време да са клиповете, отново напомням. Харесвайте, коментирайте, абонирайте се за мен, ако съм ви харесал. И чао!